Седем неща, които трябва да знаете относно божествено изцеление. Аудиопревод от книгата на Кенет и Хиген. 7. Познайте, че изцелението ви принадлежи. Най-добрият метод, чрез който можеш да бъдеш изцелен, е да знаеш за себе си от нашите избрани стихове. Исаия 53, 4 до 5 стих, Матея 8, 17. И Първо Петрово 2:24, че изцелението е в Божия изкупителен план, че то принадлежи на теб и че с неговите рани ние сме изцелени. Ние отказваме да позволяваме на болестта, заболяване и немощ в телата ни, понеже ние сме изцелени. Ние знаем, че болката, болестта, заболявания, немощи, които изглеждат все едно са в телата ни, бяха положени върху Исус. Той понесе всичко. Ние не трябва да го понесем. Всичко, което трябва да направим, е да се съгласим с Бога и с Неговото Слово и да приемем факта, че Той самия понесе нашите немощи и взе нашите болести. И с Неговите рани ние сме изцелени. Ние просто го знаем, така че благодарим на Бога. Ние не трябва да накараме някого да полага ръце върху нас. Ние не трябва да имаме някакви проявления от дарбите на духа. Ние просто благодарим на Бога за нашето съвършено освобождение. Всички вярващи трябва много добре да разберат, че тяхното изцеление беше завършено в Христос. Когато стигат до това знание в духовете си, както го знаят в главите си, това ще бъде края на болести и заболявания в телата им. Но всички вярващи нямат дълбоко разбиране върху това, че действие върху Божието Слово е метод за приемане на божествено изцеление. Всички вярващи просто не са били получавани така. Тази истина не е била проповядвана както трябва, дори сред тези, които казват, че вярват в божествено изцеление. Следователно, информацията на вярващите куца в тази област и не могат да оперират и да повярват отвъд знанието. Затова Бог е снабдил тези 7 методи, чрез които вярващите могат да бъдат изцелени чрез Словото Му. Още материал по тази тема може да се намери в моят урок, озаглавен 7 метода за придобиване на изцеление чрез Словото.